Здравейте, ютубъри, това съм аз, Роскатале, и тук при мен е Монкатале, може да не се чува, извинявайте, но така от към тази студио 7 не може да снима с други приятели. Много е гадно, вижте, че говоря по с него, но... Аз съм Аганала. Агмачовати. Той се казва Аганала, от миналия епизод го знаете. Сега ми запишиване Майнкрафт. Ще се върнем като ми се оправи. Така, тук сме, оправим се Майнкрафта. И сега за малко ще пусна в рапса да не ми лаги. Аз няма да правя клипчета с фрапс, защото нещо не ми работи. Сето се. Сваляме го долу. И пускаме Майнкрафта. И както виждате, не ми лаги много. Така, ще купим... О, чакай да се върнем в хома да ви покажа какви подобрения направихме. И сега. Това е хомето ми, с Аганала го направихме. Той сега е в разговора. Това е втория етаж, преди малко го направихме, той го е снимал. Влезте в профила му, гледате клипчета. Влезте в моя и получих някакъв диамант. И така, малко съм болен. Вземаме диамантите от тук и ги прехвърляме в честа за диаманти. Ама ти тъпли си врачет, къде се сложи от чест? Много се зле, Саша. И сега прибраме диаманти тук. И сега вземам голда. Голда е такова. И го пухаме в честа за голд. Номер 109 голд. И така да чекам това честа тук. И сега пишете за някакви подобрения. И така. Сега отиваме на спауна. Да покажем и нашите приятели. Сега. Така. Тук сме. Всички на Warp Survival. И това е някакъв пич. Тук са ларповете. Тук е началното, като цикнете кит Neomap, ще ви даде итеми. Железни брони и такива работи. Диаманти и така. И сега отивам да разгледаме сървъра. И това е някакъв пич, дето иска да ме убие. Но няма да стане. Тук няма ПВП. И така, това е българското знаме. Те са го направили. И сега отивам до хомото. Мони! Мони! Да. Яла тук в хомото да снимаме, бе. Ще прихвърля броните. Честа за брони. Тук са каскетите. И това е моят приятел Аганала. И така. Прибираме тук на гърдниците. Тук панталоните. Тук ще. И така. Я направя още често, че нямам дърво.
Значи малко. Чакай, какво си? Змия! Аз да направя врата от това дърво. И така. Точно.